Добре дошъл отново в канала. Това видео е част от поредицата, в която се старая да дам максимално полезна информация за това откъде да започнеш с инвестициите, когато си напълно начинаеш. Дойде ред да поговорим и за брокерите. В България имаме достъп до доста платформи и това ни дава възможност за по-прецизен избор, който да отговаря на личните ни нужди. За днес съм подготвил 5 важни неща, на които трябва да обърнеш внимание преди да откриеш сметка при някой брокер и да му повериш парите си. Първа точка – регулация. За мен това е най-важната точка. Провери кой регулаторен орган е издал лиценза на брокера. Обикновено информацията е на официалната му страница, а ако не, питай директно в някои от формите за контакт. Колкото повече лицензии от надежни институции притежава брокера, толкова на по-сигурно място ще бъдат парите ти. Втора точка – предлагани инструменти. Провери листа с предлаганите инструменти. Ако брокера не предлага активите, които искаш да търгуваш, акции, ETF, облигации или крипто, значи това не е твоят брокер. Важно е платформата да съответства на твоите цели. Трета точка – такси и комисионни. Много хора грешат, когато не обръщат достатъчно внимание точно на тази точка. Таксите могат да бъдат разликата между печелившото и губещото портфолио. Сега ще изброя някои неща, на които да обърнеш внимание. Първо, такси за депозити и тегляне. Информирай се кой е най-изгодният метод за депозит и тегляне на твоите средства. Второ, превалутиране. Отвори сметката си в същата валута като банковата ти сметка, за да спестиш излишни разходи при тегляне и депозит. Трето, провери внимателно условията за конвертиране. Някои брокери слагат допълнителни такси върху конвертирането при покупки и продажби или слагат неизгодни обменни курсове. Четвърто, такси за поддръжка на някои инструменти на дневна или месечна база. Като следваща точка съм добавил качествената платформа. Не подценявай усещането от платформата. Ако не намираш бързо нужната информация, ще ти е трудно да взимаш решения. Най-лесното решение – тествай демо сметка преди да вложиш пари. Пета точка – обслужване. Добрата поддръжка е ключова. Телефон за връзка, чат на живо, бързи и компетентни отговори. Това е, което ти дава спокойствие. Не забравяй също така да разгледаш и ревютата от потребителите в мрежата. Това бяха 5 важни неща, които според мен задължително трябва да провериш при избор на брокер. Разбира се, моята преценка е субективна и се гради на личния ми опит. Всеки, който е решил да започне да върви по пътя на инвестициите, трябва да се запознае сам с всички аспекти на това начинание. Ако видеото ти е било полезно, абонирай се, за да не изпуснеш следващия епизод, в който ще разглеждам инструменти, които биха били по-подходящи за начинаещи инвеститори. До следващия път!